Господин Здравков, честито първо. Успех за Ботев Враца. Как успяхте да победите шампионите? С какво най-вече? На първо място добра игра. Имаше футбол от наша страна. Не бяхме отбора, който да се брани глуха защита или нещо подобно. Момчетата бяха изключително така мотивирани да се докажат пред отбора на Лудогорец. Опитваха се в много голяма степен от мача да спазват тактическата дисциплина. Когато владеехме топката, се умяха да правят бързи атаки, да задържат топката, която е необходимо. Да, имаше и слабости, нормално е, но смятам, че от самото начало до края стояхме по-добре днес от отбора на Лудогорец. Точно тази дисциплина, която споменахте ли, беше основната разлика, защото видяхме в Лудогорец доста брак в действията. Един червен картон също така. Ами той брак като техния дойде на първо място от това, че бяха притеснени от нашите футболисти. Ние не ги оставихме да разиграят топката толкова много, не ги оставихме по свободни пространства. Опитвахме се в зоната, когато те изграждат атаките си, да бъдат затворени, да бъдат на моменти дори чиста преса. Това донесе самочувствие в нашия отбор. Успяхме в много от тези моменти и това донесе така самочувствие и криле, че може да се случат нещата и днес в по-добрия смисъл за нас да победим. Говореше се за интерес от Левски към ваши футболисти. Имало ли някакви запитвания? Аз поне не знам. Да, и никой от футболистите не е споделил с мене, че има такова нещо. През миналия сезон, като че ли Ботев Враца изпитваше нужда от повече футболисти, малко беше къса пейката сега. Как виждате нещата вече? Сега е малко по-добре. Разполагаме с 19 полеви играчи, което дава така някаква вариативност. Но ние сме клуб, който сме коректни към футболистите, като заплащане. И нашето ръководство е на мнение, че колкото повече хора имаме, толкова повече няма да бъдем коректни. По просто причина, че бюджета ни е ясен предварително. И когато разговаря с един футболист, му кажеш какви са условията и това, което може да получава със сигурност. И когато той даде думата си, че остава или идва в този отбор, това дава спокойствие. Не съм на мнение, че трябва да имаме 25 човека, да им се обещават някакви пари, после по 2-3 месеца да не им се плащат. Това води вече до определено до липса на колектив и на отбор. Юлиан Ненов беше днес тук. Възможно ли да го видим отново с екипа на Ботев Враца и съответно търсите ли още нови попълнения? Да, естествено, че може да го видите. Юли Ненов тренира вече една седмица с нас. Просто трябва да се разрешат документално неговите неща. Надявам се, че тази седмица, която идва, всичко ще бъде нормално и може да бъде картокиран. Оптимист ли сте за този юбилеен сезон за Ботев Враца, който наистина започвате с гърмитряса, както се казва? Оптимист. Аз никога не съм бил. Винаги съм бил човек реалист. Гледам ден за ден, днеска за максимум до утре. Никога не обръщаме глава назад. Да, учиме се от грешките си, но смятам, че с тази победа днеска това не означава, че първенството свърши. И точно това е нашата задача на треньори точно от утре. Да обясним на футболистите, че тази победа е наистина грандиозна, голяма, също много силен и класен отбор, но първенството те първо започва. Ако ние легнем на тази победа, нищо добро не ни чака. Благодаря, всичко добро.